Благодаря, госпожо президент, академик Денков, уважаема Габриел, уважаема комисар. Аз мислех да говоря за култура и образование, обаче както върват нещата, ще да говоря за Шенген. Аз съм заместник-председател на Комисията по култура и образование. Искам само да кажа на хората, които смятат, че България не трябва да влиза в Шенген, че всички нелегални мигрантски канали са финансирани от следните държави, ако те не го знаят: Австрия, Холандия, Франция и Германия. Това не са български канали за пренос на мигранти. Другото, което искам да кажа на колегата от Зелените, е, че когато бият и убиват българи, им забраняват да се самоопределят, не ми казвайте, че Джамбазки използва езика на омразата. Просто разберете какво се случва в Македония. А сега по въпроса за образование, което ме интересува изключително много. За съжаление, в България бюджета за култура е 0,4, а този за образование е 4,1. На мен това ми изглежда изключително малко. Тук преди известно време гласувахме в нашата комисия минималният бюджет за култура да бъде 2%. Значи, ако ние вървим с тези темпове, България ще го достигне според мен след около 150 години. Предполагам, че имате някакъв план за действие, защото според мен културата и образованието са нещо изключително важно и трябва да бъдат задължително приоритет. Благодаря ви.